Господин Недков, избрахме една метафора Титаник. Защо решихте да поговорим за това? Аз се изненадах, че се съгласихте, но се опитам да обясня. Какво ли не е говорено и разказвано за Титаник, случаят Титаник, нали? Къде веки 20 години отгоре вече. Но в последно време, понеже забелязвам всяка трета дума изказ, особено в така елитите, е това за евроатлантическите ценности. И сега ще опитам да кажа защо предлагам през Титаник като метафора, той вече се е превърнал, и то в много аспекти метафори през целия 20 век, началото на 21 век. До някъде това, което се е случило с Титаник, е едно своеобразно предсказание на къде ще върви света, а то се случва едва в началото на 20 век. И като се опитвам така да си прехвърля поне моите спомени от 20 век, сегашната действителност на започналия 21 век, като поразлистим старите манускрипти, какво се си, как са анализирали случая хората, наистина звучи като някакво, тази метафора е някакво предсказание, какво ни е очаквало. Само че тогава, 1909 година, на една бизнес вечеря на JP Morgan, сещате се кой е той, се ражда идеята, която е написана на една салфетка. Големите бизнесмени казват, ако не можеш да формулираш идеята си, проекта си, бизнеса си на една салфетка, не го започвай. Тогава JP Morgan решава да се намеси в глобалния бизнес за превозване на огромните мигрантски потоци от нашия любим стар континент към новия свят. Американската мечта. Няма самолети тогава. Дирижабрите дори още ги няма. Всичко става по водата. През този прословут Атлантик. Нещо в Европа се е объркало. Все още не е намирисала Първата световна война, господин Кели. Обаче европейците почват да се изнасят към новия свят. Нещо Европа започнала да им стиска в, като камъче в обувката. Много подобно на днешната ситуация, и това е една от причините, на които се сещам да, за тази метафора Титаник като метафора на днешното време. Те казват, ние тръгваме за новия свят. Тълпи от хора, следователно трябва да строим колкото се може по-големи кораби. Корабът, както знаем, представлява един своеобразен мини-модел на обществото, начина по който функционира една народонаселението, държавата, за да се движи този. Не случайно корабът казва, той е суверенна територия на флага, който носи, нали, неприкосновенна, защото е част от територията, придвижваща се на държава. До тогава лидиращи са Британската империя с прословутата английска компания Cunard Line, все пак е Британия, и тя строи най-големите тогава пътнически кораби най-ново. Морган казва, аз трябва да се намеся в тази работа, основава
една компания, наречена White Star, американска, и казва, влизаме в конкуренция с британците за кой ще вози до новия свят жадуващите за друг тип живот, за друг тип. Той каза така, вие ще се возите на пътническия лайнер на White Star, ще пътувате после по железницата на White Star, ще спите в хотела на White Star и багажа ви ще го принасят такситата на White Star. Нали? Затворен кръг модел. Най-голямата корабостроителница тогава в Европа е в Белфаст. Титаник е строен от най-гладните хора. Ирландците. По това време. Голямата, огромна криза на Ирландия. Титаник е строен от работници, които са символ на най-големия етнически конфликт в една конфесия в Европа. Етническия конфликт между католици и протестанти. Да си католик по това време в Ирландия, ти си втори сорт човек и не можеш да работиш. А корабостроителницата е единствения за работната сила. Залагат го и го наричат осмото чудо на света. Толкова голям. Първият лайнер, пътнически, на който има басейн. До тогава е нямал. Първият лайнер, който започва пиар кампания за неговото налагане, още с момента на залагането 909 година на построяването на, с залагането на началото на строежа, на кила се казва това нещо. Морган се изправя на церемонията и казва, това е корабът на бъдещето на човечеството. Това е корабът на просперитета, който ще символизира на човечеството. И дори наема специален PR специалист от New York Times, дава ексклузивитета на New York Times, ежедневно да се отразява как се строи осмото чудо на света. И вземат, че го измислят PR хипотезата, също като днешните наши политици, кандидати за властта, нали, измислят си слогана и казват, това е непотопяемия. Това нещо е толкова могъщо, че няма дори природна сила, която да го потопи. Изследователи твърдят, че точно в деня, в който се 909 година е започна строежа на кораба, в този ден, някъде в Гренландия, се е отцепил едно голямо парче лед и е започнал своето пътешествие по Гълстрима в Атлантика. Атлантика като символ между стария и новия свят. По-късно те се срещат чак на третата година, 900 април месец, 912 година, забележете, на Възкресение. Става сблъск. Парчето лед на намери да. Къде да е костига. Ледът се движи с 14 км в денонощие. За 3 години той е стигнал по трасето, където непотопяемият Титаник. Не е изключено Господ да се е разгневил, че това нещо е наречено за непотопяемо и не може да бъде
няма сила, която да го потопи, да го победи, камо ли човешка. На всичкото отгоре, строено от работници, раздирани от религиозен конфликт, гладни поради социалното си положение, в което се намират, и някакъв такъв знак намира Твореца в това нещо, защото ако попригледаме така Еклесиаста, е казано, няма нещо, което плава да не може да бъде потопено, нещо, което лети да не може да бъде свалено, нещо, което крача да не бъде препънато и нещо, което гори да не бъде изпепелено. Защо правя пак сравнението с състоянието с днешна Европа? За да се случи Титаник, трябва стомана и въглища. Как се наричаше първоначално създадения Европейски съюз? Съюз за стомана и въглища. За да стане обаче качествена стоманата, трябват качествени въглища. За да се получи стоманата. Бързаш да обявиш идеалното си творение, както сега наричаме Евросъюза, Старата Европа, че вече това е съвършенството и така нататък, без да си дават сметка тогава, че все още науката не е открила, че при минусови температури стоманата се чупи. Това не е бил известен факт. Нали? Морган предвидливо назначава експерт по качеството на стоманата, обаче го уволняват, защото разбират, че той е криел религиозната си принадлежност и е католик. Уволняват го. И оттам нататък няма кой да контролира качеството на заложените, на заложената стомана. И той пита, защо го уволнихте? И ирландците, там акционерите, казват, той е католик. И мога да им каза, но се извинявам, аз строя кораб, не строя църква. Много. Нали, той не може да го разбере. Затова той най-много разширява в този огромен корпус. Дължината му е два пъти колкото височината на Хеопсовата пирамида. За онова време. Най-големия кораб. Той разширява най-вече третата класа. Където са мигрантите. Защото те носят прихода. Горе втората класа са, както е разслоено обществото и тогава, и до ден днешен. Втората класа са менеджери, свободни професии, нали, които са някъде между телевизионни водещи, писатели. Ада и рая, нали? Някакви такива. В това нещо, а най-горе вече при махагоновите първокласници са вече онези изисканите. Тогава обедняващи английски лордове и проспериращи нови, новоизлюпени американски мултимилионери. Също като сега майка му стара, извинявам се за израза господин Керев, разделението на класти е същото и тогава там. Между третата и втората класа вратите са заключени с метални решетки. Представяме си какво се случва по време на трагедията в онази великденска нощ. Те са заключени. Защото са третата класа. Билета им е само 6 паунда. Но те пътуват, толкова им струва мечтата. Единия казва,
от тези, нали, символа на това нещо. Махам се от тази Европа. Не знам какво ще правя, като стигна в Нью-Йорк, но казват, че там земята е свободна. И живота е свободен. А друг сервитьор едновременно с това на Елса, само за да стигне до Нью-Йорк, казва, и аз чакам да стигна до Нью-Йорк, до новия свят, защото тогава ще мога да пия от тази чаша, от такава чаша. А той сервира в първа класа, на кристалите. Махат спасителните лодки. Повечето. Затова днес метафорично можем да кажем, за кого ще стигнат спасителните лодки в сегашната европейска криза на нашия символичен Евротитаник? С нашите капитани сегашни, с нашите офицери, които ни водят. Защото тогава лодките едва са за първа класа. Нещо повече. Първо се настаняват по аварийния план, се настаняват пътниците от първа класа, жените и децата. Нали? За третата класа няма лодки. Лобисти на корабособственика JP Morgan променят английското законодателство да бъде законен минималния брой на лодките, който не стига. Защото щял да загрузява гледката на първа класа, на пасажирите. Случва се сблъсък. Нареждането. Не давайте, не пускайте втората и първата класа преди да настаним в лодките първокласните барони и лордове. Моля? Не пускайте трета класа в третата. Лодките, а не първа, както казвате. Не, втората. Третата и втората класа. Да. Докато не настаним първата. И най-вече да няма викове, защото ще се изнервят дамите от първата класа. Лейдитата. Нещо да ни напомня сега. Да, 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 напомня. Нали в това. Чакайте, спрете. Защо избрахте тая тема? Защото се питам докъде ще стигне днеска света, тръгнал към уж по-добър свят, нали, нашата, стара Европа, докъде ще стигне. И защо в последно време тези, които са заминали там, като се връщат, знаете, в Европа, знаете ли какво казва господин Герев? Сега разбирам защо съм си тръгнал. Ама вижте, ние в този Титаник наистина сме поставени в трета класа. И то... Определено. Да го наричаме Евротитаникът. Днешният Евротитаник на стария континент. А това вие го нали? Казвате, не аз. Да. Да не назовавам името на капитана. В никакъв случай. В никакъв случай. Да, в третата класа сме. И въпреки това не правим нищо, за да първо да не се смятаме за непотопяеми. Нали? Второ, да не уволняваме експертите по качеството на нашия живот, защото все по-рядко ги срещаме. Все по-рядко ги срещаме. Много често говорят експертно управление, програмни управления, такива неща. Те ги няма хората. Не искат. Не искат. Заради вече утвърдената днес на 21 век първа класа. Да не се изнервят. Не знам, може малко досадна да е
темата. Но казват, че когато му съобщават на корабособственика, банкера Джипи Морган, най-могъщия банкер, когато му съобщават за трагедията, една сълза не му се е проронила. Изключително корабосърдечен човек е бил. И може би това е характерно за неговия бизнес. Може би чак в 21 век аз поне лично за първи път видях разплакан банкер, бившия премиер на Италия Марио Драги, който се разплака, когато трябваше да слиза от премиерския си пост. Може би от съжаление, че се е нагърбил с нехарактерна, несвойствена за него, защото иначе е брилянтен банкер, управлявал финансите на Евротитаника, нали, който се е нагърби с несвойствената за него задача на първо лице в държавата, чиято задача е доста по-различна от банкерската, а именно задачата да направи да справедливостта между в живота на хората. Недосегаем е Титаник дори на дъното. Нищо, че стигнаха до него и го откриха. Но именно там, на онези 3597 метра, на които е точно по средата на трасето на евроатлантическите ценности, той отнася със себе си онова порочно начало на оне 20 век, който само две години след трагедията с него планва Първата столна война, която и до ден днешен, както знаем, и не е завършила. Поне споменахме и твореца. Абсолютно нехарактерно за Северния Атлантик, през нощта, по време на сблъска, морето е било абсолютно гладко. Може би твореца нарочно дава точно такова време, за да може човека, да провери човека, дали може да се спаси, без да се налага да се бори с природните стихии, а да се оправи помежду си, дали човека може да заживее в хармония между трите класи. Между това огромно обявено от самия човек за непотопяеме толовище. И третото, което казват свидетели, че точно в момента на сблъска с този айсберг, който е 23 милиона кубически метра лед срещу 43 хиляди тона на Титаник отдолу невидимата част, точно в момента на сблъска, докато потъващия Титаник се скрие от небето, пада най-големия звездопад на падащи звезди. Ако днес се случи подобна трагедия, как би била тя илюстрирана, господин Киев? И в мрежата има един много интересен шарж. Потъващия Титаник, небето и във водата скочили да се спасяват. И знаеш ли какво правят хората във водата? Всеки си е дигнал айфона и снима видеоклип за последните си минути. Да, не, снима за... Снима собствената си трагедия. Титаник е първия
който има най-мощната на Маркони станция, нали, с двама високо квалифицирани радисти. Шест пъти преди трагедията в това денонощие по радиото са предавани предупредително съобщение от други кораби, които се движат напред, за че се навлиза в ледени полета, че е опасно и че те преустановяват движението си, за да изчакат да отминат айсбергите. Радистите не ги чуват. Защо? Защото през това време радистите двамата са превърнати от собственик си в кореспонденти на ексклузивитета на New York Times да предават всеки час репортажи от светския живот на осмото чудо на света. И в същото време този огромен кораб, снабден с най-мощната радиостанция, около него било е трагедията, другата е била, че много малко са спасени, защото един път дето ги няма лодките, втори път нямало е на толкова наблизо кораби, които да дойдат веднага, но е имало една рибарска шхуна американска, по-скоро от Нюфландър, която е била единствена, тя е няма, собственика е нямал пари да си купи радиостанция и той. За да го има. Ето ги класите. Ето ги причините за трагедието. И най-интересното, че следващия кораб от серията, който е бил заложен за да се строи, естествено отменен, щял да се, проекто, името е било Гигантик. Ние искаме повече. Ние искаме още. Нали? И една друга. Много са случайности, които предопределят съдбата на Титаник. За първи път е спуснат на вода кораб и не е спазен ритуала за разбиването на бутилката шампанско в корпуса. Това е стар викингски обичай. Да, не е било с шампанско, но е било с нещо като миропомазване, като с вино е било. Нали? Те не го спазват. Не го спазват това нещо, защото света вече бил станал модерен. Нали? Тези езически и религиозни обичаи вече не са нужни. Няма нужда от връзката с Твореца и земното. Освен Нетков, благодаря за това участие. Аз също, господин Кирил.